Катрин Зита-Джонс и Джастин Барта във филма «Любовен рикошет». Едно и също всяка шибана сутрин. Чухте! Не си. Чухте! Санди, какво ти става? Мамо! Против микроби е. Те са наши врагове. Успех на контролното. Не ми трябва късмет. Извинявай. Приятен ден. И помни, вярвай в своята сила. Ти си много силно пиленце. Извинявай. Не забравяй да донесеш DVD-то от рождения ми ден. Казах вече, че ще го покажа. Някога забравяла ли съм нещо? Просто го донеси, става ли, мамо? Баскетбол. Избрахте да продадете Коби Брайан за Либрон Джеймс. Поздравления! Успешен трансфер. Санди, мама, вие сте на първо място в дивизията си. Добре дошли на 6-тия рожден ден на Франк младши. Гостуват ни много знаменитости, например... Колко сладко. Боже. Точно така. Захапи го. О, Моли. Моли Фостър? Ти си вълшебница. Малка вълшебница. Харесва ми, че Санди е в другата стая. Страхотно. Моли. Боже. Да, Моли. Боже мой! Мамо, не разбирам защо се местим в града. Градът е център на всичко. Ще започнем нов живот. Таткото на Колин каза, че там живеят само малцинства и буржуа. Сега вече и ние. She could shake that thing. Said her daddy used to hang with Johnny Coltrane. She sang on Soul Train with a friend named Jen. Her booty was bigger than a Mercedes-Benz. Jen was a hurdy-gurdy, dirty little girlie. I heard it from a birdie, she could cook a mean turkey with gravy. Baby, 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 baby was Jen's best friend. Ще видим ли травестити? Какво е травестит? Човек с пенис и вагина, който живее в града. Не е така. Хайде. Пристигнахме. Много ми се пишка. Потърпи още малко. Добре дошли в Ню Йорк. Дойдохме, защото нашите се развеждат, не за да гледаме фантомът на операта. Сейди, Четох за това типично поведение на дете с разведени родители. защо не внесете куфарите? Мамо, виж, пишем си имената. Боже мой!
Не можеш цял живот да се пилееш. Минаха само 3 седмици, мамо. Дай ми време. Беше такава умница. Не беше завършила колеж и ти я ненавиждаше. Но толкова хубаво говореше френски. Тя е французойка. Казваше се Финкълстин. Как да не се влюбиш в такова име? Говорих с братовчетка ти Рут. Уреди ти интервю за работа в женския клуб. Но аз имам работа в кафенето. Тя е депресираща. А и ти си завършил колеж. Тъкмо ще използваш магистратурата по женски науки. Бакалавърска степен по социология, татко. Завършил Станфорд, магистратура в Нортвестърн. Нали осъзнавате, че това е коректорска работа? Имам 2 деца. И истината е, че в момента се развеждам. Сигурна съм, че ще се справя, защото съм много организирана и обичам спорта. Само без хокея. Когато се родиха децата, реших да остана у дома. Което е добре. Знаете, бебетата искат много време. Може би не знаете. Както и да е. Накрая тръгнаха на училище и вече имам повече време. Подготвих тази статистика, измислих собствена графична система. Да. Вижте. Как? Просто време. И чудесна сателитна телевизия. Арам Финкълстин. Това е еврейско име, нали? Какво мислите за жените, Арам? Мисля, че са страхотни. До съвсем скоро планирах да прекарам остатъка от живота си с една жена. Не, че преди това исках да го прекарам с мъж. Просто тази връзка с жена, а не с мъж, някак си сломи вярата ми в всичко. В всичко. Арам, знам, че си изкарал курс по женска психология в колежа, но извън това имаш ли някакъв опит за тази работа? Ами... Купувал съм тампони на мама. Идеален си за работата. Да. Мислех, че съм срещнал сродната си душа. Срещна секси французойка, която имаше нужда от зелена карта. Тя беше толкова... Гореща? Не това... Секси? Нещо друго. Имаше нужда от мен. Да, заради зелената карта. Трябва да има по-дълбок смисъл. Като живееш у вашите, не си хванал живота за топките. Да знаеш, Спестявам. колко пъти да ти повтарям, че работиш в кафене. А жена ти те остави заради брат си. Престани. Мога ли да ви помогна? Да. Тук пише, че давате апартамент под наем. Да, на горния етаж има жилище. Което с радост бих ви показал. Добре. Супер. Става. Аз съм Мичел, а това е Арам. За какво става? Не знам. Той търси смисъла на живота. Освен това е страхотна бавачка. Ако ви трябва. Бонус към апартамента. Ей, малките, здравейте. Мамо, не искам да живея тук. Искам собствена стая. Колко още апартамента ще разгледаме? Намерих си апартамент. Много си бърза. Не е страхотен, но има екстра. Съпругът ми не е там. Как се приспособи толкова бързо? Нямам избор. Толкова години бях в училищното настоятелство. Как върви с търсенето на работа? Намерих коректор в СНН. Невероятно. Почти си се оправила. Всеки казва, че разводът е кошмар, но аз съм добре. Не съжаляваш ли за нещо? Не.
Това е най-хубавото, което ми се е случвало. Беше ад, всеки ден едно и също. Като хамстер в клетка. Изправете се на крака да догоним щастието. За пълно оздравяване сега ти трябва секс. Точно за това още не съм готова. Не казвам да се влюбиш в него. В него? О, не. Какво си направила? Масажистът, който ме оправи след контузията. Уха е страхотно и е завършил университет. Къде? Санта-Барбара. Не е от Айви лигата. Страхотна форма е. Има къща извън града и вече му разказах за теб. Чакай. Този ми показа апартамента. Който опитал да те целуне? Не, той работи в кафенето отдолу. Жалко, сладур е. Да, бе. Как не? Готин задник, сервитьорче. Просто излезте с масажиста и се забавлявайте. Може да го изчукаш. В реда на нещата е. Какво правиш тук? Не сме се виждали от 3 седмици. Дойдох да те видя. Добре съм. Има едно огромно дете. Толкова е мазно. Седна върху мен и каза, че сменя името ми на Пабло. Франки, това е ужасно. Добре ли си? Казвам се Пабло. И да, беше забавно. Слушайте сега. Какво? Каже ли така, винаги е нещо странно. Не е странно. Просто си мислих да изляза на среща. Не знам дали искам, но ще е положителна крачка напред. Исках да видя вие какво мислите. Ще правите ли секс? Това е неуместен въпрос. Боже, деца, ако ще живеем в града, ще трябва да се справяме с подобни неща. Така че стойте до мен и се дръжте учтиво. Здравейте. Здрасти. Благодаря, че дойде толкова бързо. Не бихте пуснала без обучение, но нямаме избор. Радвам се да помогна. Облечи си костюма и ела в залата за тренировки. Костюм ли? В шкафа зад тебе, побързай. Курсът по самоотбрана започва точно в 5:30. Защо го правим? Защото живеем в Нью-Йорк. Тук има всякакви хора и трябва да се справяме с тях. Като мъжа с пениса ли? Така, вървите си по улицата и изведнъж чувате. Ей, кукло, готин задник! Мамче, ела да ми седнеш на лицето. Ей! Момче, искаш ли да изкараш $100? Ами да. Не искаш тези пари. Само защита в град на хищници. Това ще научите тук. Запознайте се с нашия нападател. Здрасти. Без приказки, освен по сценарий. Започни с номер 8. Ей, кукло! Сценарий номер 3. Ей, маце, това трябва да се забрани. Пет. Госпожо Санчес, изглежда имате инфекция. И невероятни цици. Последното упражнение ще покажа така наречения океан от гняв. Внимавайте, нещата стават сериозни.
Всички ние, като жени, сме събрали язовир от обида и гняв. Тези язовири заедно образуват океан. А този океан е достъпен за всяка една от нас. Той съдържа общата сила на всички жени, към които са се отнасяли зле. Обидно сексуално подмятане. По-ниска заплата за работа, която вършите по-добре от мъжете. Предци, които са били рубини, берачки на ориз. Или просто най-долу на тотема. Съпруг, който се отнасял зле, който ви е мамил и изневерявал. Теб или теб. Аз съм лесбийка. Обади ми се после. Целият този гняв се намира във всяка една от вас. Сега и завинаги. Трябва ми доброволка. Мамо! Ела. Не дей! Мамо! Ела. Сега си припомни миналото и излей океан от гняв върху нашия перверзник. Може ли да отида до тоалетната? Млъквай. Кажи му да млъкне. Млъквай. Пак, но по-силно. Млъквай, перверзник. Сега му кажи каквото искаш да кажеш. Добре. Добре. Мръсно шибано копеле. Вземи болната си курва и я чукай в ада цяла вечност. Дано дяволът те жигоса с нажежено желязо. Да те удуши с червата ти. Да пукнеш дано. Гаден перверзник. Сега освободи го. Тъпъркът. Има ли кодова дума, с която да я спра? Хайде. Може ли тайм-аут? Хайде! Давай. Попитах за тайм-аут. Животът ми не трябваше да се развие така. Не трябваше да се развива така. Всичко е наред. Всичко е наред. Не се ли познаваме? Не разбирам как ежедневното пребиване от жени те доближава до смисъла на живота. Помагам на хората. Допринасям за общото благо. За разлика от актьорите. Приятел, аз отразявам живота върху себе си. Също като да вземеш огледало, като в театъра. Вижте само. Не е толкова зле. Мама съжалява, че те преби. Благодаря, Франки. Не се тревожи. Майка ти не ме приби. Преживях много. Може ли ги врече? Не сега, скъпи. Наскоро преживях много и не бях осъзнала как ми влияе. Това е за извинение. И аз помагах. Ако паднеш отгоре, ще умреш. Дали мога да се възползвам от предложението ти? Забавачка. Ако още въжи. Аз всъщност не съм... Не мога... Щом са те взели в женския център, значи може да ти се има доверие. Предполагам, че мога да се отбия за няколко часа след работа. В четвъртък става ли? Тя има среща с един сводник. Откъде ги учиш тези думи? От Оливия в училище. Тя е курвата, аз съм и сводник. Господи, Какво става с играта на топка?
В 7. Добре ли ще е? Чудесно. Благодаря. А с теб, младежо? Някой път намираме изгубените, а друг път те сами трябва да се намерят. Много добре казано, Равине. Той не е лошо момче, просто е заблуден. Попаднал е в грешна среда. За мен ли говориш? Виждам се само с вас двамата. Битките се водят не само на бойното поле, но и в душата. Душата ми си е наред. Супер даже. Какво крие бъдещето? Майко, той да не е гадателка. Нова работа. Спокойствието е енергия. За късмет, братовчет ми набира хора. Интересуваш ли се от бизнес, Арам? Да. Деца, бавачката ви е тук. Елате да го поздравите. Сейди обикновено си ляга по-късно, но заради спешната операция ще си легнат заедно. О, божичко. Сигурна ли си, че трябва да остана, след като е претърпяла операция? Това беше операцията й. Казах ти, че беше мъртво. Но едва ли органите му са били отвън? Мразя те! Може ли да играя? Половин час. Ще се справиш, нали? Ами да. Истината е, че отивам само заради приятелката ми. Тя ме принуди. Смята, че ми трябва секс. Да изпусна парата. Той е. Добре ли изглеждам? Всичко ли е наред? Така изглежда. Добре. Ключовете. Чао, Франки. Чао. Ей, Франк. Викай ми Пабло. Той имаше някакво схващане на челюстната става. Леле. И какво направи? Прибрах се у дома и взех скелета. Скелет ли? Не е толкова странно, колкото звучи. Копие. Държа го вкъщи, за да уча по него. Слагам го в различни позиции и наблюдавам измененията на костната структура. Значи е той. Да, мъжки е. Щеше да е странно, ако е тя. Хората щяха да си мислят, че излизам с някоя, което би отблъснало красивите жени, като теб. Аз съм майка. Защо го казах? Няма нищо. Знам, така е. Наистина си майка. Освен това си изключително красива. И имаш отлична стойка. Извини ме за секунда. Ти не ми каза почти нищо за себе си. О, Боже! Ехо, Тук съм. помислих, че съм те изгубил. От Ню Йорк ли си? Не. Израснах край Сан-Франциско. Това е чудесен град. Имаш ли някакви хобита? Просто си гледам децата. О, не. Това не е хоби. О, Боже! Преди карах уиндсърф. Какъв клас? В океан или езеро? Предимно в езеро. Състезавах се като по-млада. Състезателка по уиндсърф? Впечатляващо. Та... Ти си впечатляваща.
Каква ти е нормалната работа? Работя в кафенето. Имах предвид истинска работа. Това ми е истинската работа. Нали носиш онзи костюм? Само веднъж. Напуснах. Бил ли си в колеж? Да. Надявам се на твоята възраст да имам истинска работа. Нокаут! Да, Пабло те нокаутира! Мой си! Ще се забавляваме ли или си от скучните бавачки? Деца, аз съм. Не знам защо не се обаждате. Надявам се всичко да е наред и... Да, чао. Тревожиш се за децата? Да. Гледа ги нов човек и не знам колко е опитен. Знам от какво точно се нуждаеш. Така ли? Да. Всеки трупа напрежение някъде. При теб е в раменете. И съвсем малко в задника. Ако имаш моя опит, познаваш само от походката. Та дори от начина, по който се усмихват. Безплатно. Ледърфейс ме преследва. Реже ми ръката. Не знам какво да правя. Тича ми с гората, не и другата ръка. Ледърфейс, остави ми другата ръка, моля те. Ще получа клаустрофобия от човешка маска. Стана ти лошо на Хелуин, защото беше горещо и миришеше лошо. Заради дъха ти. Седи, не говори и така. 11 часа е време за лягане, иначе майка ви ще ви завари. Будни? Разкажи ни за екзорциста. Добре. Лошо ми е, ще повърна. Лошо ми е. Защото прекали с шоколада. Ако ще повръщаш, давай, преди мама да се върне. Повечето възрастни се побъркват от повръщане. Аз обичам повръщано. Гадост. Ядеш ли го? Сейди, Какво? плашиш го, ще загази. Така е. Знаеш ли какво ми помага, Франки? Много мило, слушай. Какво? Ям суров гълъб с горчица и вкиснато мляко, дъвче червата и малките му кости. Страхотно, хайде сега в леглата. Вкусно е. Хвани ми члена. Спрете колата. Имаш проблем. Аз ли? Да. Да. Благодаря за предложението. С удоволствие ще го хвана. Такси? Идеалното място. Хоби? Салса, танци, уиндсърф, домакинстване. Как можа да ми се случи? Питал ли си се някога? Как можах толкова да се отклоня от пътя, който мислех, че следвам? Просто си мислих, че може би животът ми има някакъв смисъл. И в това е големият майтап. Няма никакъв смисъл. Ще дойдеш ли пак? На децата ще има от полза да има приемственост. Мамка му.
Нямам никакви пари. Представяш ли си? Може ли да платя утре? Няма проблеми. Здрасти. Виж ти, кой яде круасан? Май забравяш френската мацка. Не сменяй музиката. Тази тъпата ли? Какво мислиш за децата? Не спирам да мисля как се правят. Не говоря за това. За какво? Не знам. Да си отговорен за живота на друго човешко същество е лудост. Мама е мъртва. Какво? Хайде. Не е мъртва. Може да е по смъртен гърч. Деца, дръпнете се. Санди. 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 Вече е сутрин. О, Боже! Преспала съм за тегледача. Не си преспала с него. Помислихме, че си мъртва. Че си се задушила от собственото си повръщано. Добре. Леле, Арам може да ни закара на училище, защото вече закъсняваме. ще можеш ли? Разбира се. А ще ги вземеш ли? Готови ли са статистиките? Да, на 4-ти принтер. Санди? Ще дойдеш ли за минута? Санди, Уволнена ли съм? моля, защо си го помисли? Защото имам махмурлук. Имам 2 деца и съм без съпруг. Не съм имала истинска работа, откакто завърших. Съжалявам. Не се извинявай. Извиках те, за да видя дали не искаш да пишеш за мен. Според мен момчетата пишат скучно и се повтарят. Видях каталога, който си направила. Удивителен е. Маниакална работа, напомня ми за мен. Тренираш ли йога? Бих могла, ако е от полза. Някой път ще те взема с мен. Благодаря. Пий течности. Супер! Какво ще е твоето изречение? Няма да имам такова. Ще пиша основата на статиите, а тя ще им придава блясък. Какво ще кажеш за Духай? Ти си идиот! Просто давам идея. Звучи вълнуващо. Може и да те пуснат в ефир. Не мисля. Ще бъде супер. Имаш хубаво лице. Много мило. Имаш хубаво лице. Просто казах, че лицето на майка ви ще изглежда добре на екрана. Много съм организирана. Никога не съм пропускала да закарам децата на училище. Не ми обяснявай. Знам какво е да си минал през развод. Родителите ти разведени ли са? Не, аз. В известен смисъл. Какво? Толкова си млад. Кога успя? Беше за кратко. Тя се казваше Алис. Напусна ме заради брат си. Не и беше истински брат. Просто се преструваше, за да е близо до нея, а тя ме използва за зелена карта. Какво? Това е ужасно. Да, гадничко си е. А най-лошото е, че не мога да се реша да финализирам развода, защото ако го направя, ще изгонят от страната. Би било много жестоко. Ще ми се да изритат моя съпруг от страната. Толкова ли е зле?
Да, Съжалявам. аз също. За теб. Виж, Арам, наистина ми е много трудно. Новата работа ще ми отнема повече време. Питах се, дали би ни помагал на пълен работен ден. Бавачка? Ти не си от Тринидад, а от северната част на Манхатън. За това ли те пратихме в колеж? Хари? Нали искахте да съм щастлив? В разумни граници. Така не допринасяш с нищо на света. Майко, работиш за Ралф Лоран. На хората им трябва дрехи. Това семейство се нуждае от мен. Тя току-що се е развела. Има страхотна работа и се нуждае от човек, на когото да повери децата. Няма да е завинаги, а и ще изкарвам пари. Хари, Ще продължиш да ходиш по интервюта за друга работа. междувременно ще вършиш тази гадната. Get up in the morning, slaving for bread, sir, so that every mouth can be fed. Oh, me Israelites, sir. Арам Финкълстин? Get up in the morning, slaving for bread, sir, so that every mouth can be fed. Oh, me Israelites. Случва ли се нещо у дома, за което бихте искали да поговорим? С радост ще ви помогнем. 6 отбора искат този играч. Източната конференция е на прага на... Отговорността е не само към работата, а и към хората, работещи тук. Усилията ви ще бъдат възнаградени. Погледнете Яел. Добрата памет не стига за хубави спомени. Май са от ефтин ресторант. Не е така, чуй. Намери си работа, аз съм тъпа Стафида. Същото е. Не е същото. Трябва да кажеш тъпа, за да се получи. Така е много по-смешно. Ще изляза отвън за една цигара. Ще дойда с теб. Дами, Цигара? Да не са от каменната ера. Боже, колко си придирчива. Винаги трябва да намериш нещо лошо. Видя ли колко време поръчваха бутилка вино? Баща му имало зяв напа. Разбира ги нещата. Както спомена няколко хиляди пъти. Само веднъж. Кой ти се обажда? Ти нямаш познати. Арам. Той ме научи да пише СМС-и. О, Боже. Какво? Падаш си по детегледача. Глупости. Извинявай. Просто казва, че децата са заспали. Да, бе. Децата заспаха в ранки зака 60 см. Измери го. Отвратително. Просто ме държи в течение. И аз го оценявам. Много е забавен. И искрен. И много по-зрял от мъжете, с които ме уреждаш. Като за 24 годишен. Дай да видя какво му написа. Хайде да е. Еха, колкото до срещата ми, слагай монополито. Ужасно. Сериозно ли? Сериозно? Да. Ето ги и мацките. Елате насам. Арам, това са Съншайн и Синамън. Те са от актьорския ми клас. здравейте, аз съм Арам. Обичат да приказват, така че дръж се нормално. Ясно? Бъди положителен. Съжалявам. Арам, нали? Много странно име. Благодаря. Мич ми каза, че си разведен. Странно, нали? За мен е нормално. Това е животът ми. Вече свикнах. Освен ако не го смяташ за необичайно.
Ако не го смяташ наистина за много необичайно. Доста си разсъждавал. Сигурно. Обичам теориите. Възбуждат ме. Мисля да си тръгвам. О, ами, добре. Здравей, аз съм. Какво правите? Играем си на American Idol. Това беше покъртително, Арам. Беше скован в началото, но с това куче накрая направо ни разби, момче. Ранди ме хареса, но не смятам, че ще мина в следващия кръг. Няма да мога да се прибера за вечеря. Няма проблеми, ще ги нахраня. Ще трябва и да ги приспиш. Доста ще се забавиш. Играчи на викингите са обвинени в сексуален тормоз над стриптизьорка. Трябва да измисля начало за Лора. Ами, викингите от векове нападат хората с корабите си. Арам, идеално е. Ще се видим после. That's a good job in the city, working for the man down in New Orleans. Съжалявам. Боже. Дано няма други такива дни. Няма проблем. Вечерята ти е там. Благодаря. Нямаше нужда. Ами, просто спретнах набързо нещо, което научих от Готварския канал. Децата помогнаха. Франк си го бива. Много е вкусно. Чакай. Имам 2 билета за матча в събота. Реших, че ще ти влязат в употреба. Децата няма ли да са с баща си през уикенда? Да. И билетите не ти трябват? Приятелката ми е заета, а не мога да изтърпя нова среща. Заведи когото искаш. Много мило. Благодаря. Моля. Чудех се дали си свободна през уикенда. Имам билети за големия матч. Тази вечер е двубоят за щатската титла в тежка категория. Удрай го в тялото! Давай, момче! Стига де! Стига де, рефер! Мразя, когато съдята прави така. Защо име съдя, като не се докосват? Боже! А ти мислеше да не идваш. Нали? Господи, с Франк никога не беше така. Когато бях с него, не знаех дори дали съм щастлива. Какво кара хората да правят така? Да се носят по течението? Едно нещо ме тормози. Не успях да му кажа какво чувствам. Има някаква странна способност да ме кара напълно да губя гласа си. Някаква суперсила. Лудо, нали? Мъжът без глас. Крадящият гласове. Тихият мъж. Доктор Мълчание. Това е добро. Здрасти, ти си Арам, нали? Я от Рокуел Матис. Интервюирахте за работа. Да, как си? Ти си единственият, който е отказвал работа при нас. Повечето биха убили да я имат. Съжалявам. Хубави места за мача. Изглежда се справяш добре. Обади ми се, ако промениш решението си. Благодаря. Радвам се, че се видяхме. Какво? Беше начинаеща позиция. В Рокуел Матис? И си се отказал, за да ми бъдеш бавачка? Пълна глупост. И аз така си помислих отначало. Не разсъждавах много ясно след раздялата с Алис.
А после някак си ми просветна. За мен са важни хората в живота ми. Ти и твоето семейство сте от хората, които ме карат да се чувствам добре. Правите живота ми хубав. Всеки ден. В известен смисъл. Това е най-прекрасното и наивно нещо, което съм чувала. Рядко се среща такъв романтик. Май го е притиснал. Давай. Хайде. Давай. Свали го. Давай. Право към светлината. А сега лягай и заспивай. Не съм уморен. Ще се наспиш добре. Оставям го тук. Наистина харесвам децата ти. Знам. Тази вечер се забавлявах. Да. И аз. Ами ако аз ти викам така, няма да използваш тази дума. Думата не е лоша, означава женско куче. Франк, няма да обсъждаме семантиката. Какво правиш тук? Не е хубаво да наричаш така хората. В града сме от няколко месеца и вече сме покварени. При татко е гадно. Франки, какво стана? Арам! Деца, внимателно. Елате, малки гангстерчета. О, така няма да стане. Към затвора. Познай какво. Ще ми дадеш $1 000 000? Видяхме мъртва сърна край пътя. Още по-добре. Исках да я пипна, но татко не даде. Гадно. Отворила си дом за малолетни. Арам ми помага с децата. Децата ги нямаше. Дължа ли ти обяснение? Нямаш права в този дом, ясно? Не ми харесва как върви раздялата ни. Така ли? А на мен много ми харесва. Точно така си представях живота си. Не бях забелязал колко е странно. Мое. Здрасти. Мое. Ще прозвучи зле, но искам да се върнеш. Искам си живота ни. Защо го правиш? Не дойдох заради децата, а за да те видя. Липсвам ти поне малко, нали? Не те искам тук. И аз не искам да съм тук. Ако слушате, ще се върна с гняв. Ако искаш, ще можеш да работиш почасово. Представях си го. Исках да ти кажа толкова много неща. Аз... Ти вече не ни трябваш, освен ако не искаш да хапнеш нещо. На час ли ти се плаща? Мисля, че Санди иска да ти каже някои неща. Нали, Санди? Да. Просто искам да ти кажа за някои от чувствата ми. Нали се сещаш за теб и отношението ти към мен? Това, което тя иска да ти каже, ще цитирам дословно, ако не ме лъже паметта, че ти си мръсно шибано копеле. Сега може и да перифразирам, но ти трябва да вземеш болната си курва и да я чукаш в ада цяла вечност. Дано дявола те жиго с нажежено желязо. Да те удуши с червата ти.
А да, с червата ти, така беше. Вие сте побъркани. И не ме моли да се връщаш. Това преля чашата. Беше много... Наистина... И между другото, никога не съм те обичала. Ще сменя името на сина ни на Пабло. Така че нищо да не ми напомня за теб. Да го духаш, кучко. Утре си свободен. Изведи ме на среща. Пич, пак си в играта. Коя е прелестната дама? Името или? Да, името, което ще викаш в леглото, докато те яха. Санди. Шефката ти, нали? Чакай малко. Ще прекараш шефката. Супер яко. Леле. Не, чакай, тя е на 60. На 40. Има 1000 деца. 2. За кога си го замислил? Всъщност за до вечера. Пич. До вечера ми е представлението. Изпратих ти картичка. Вярно. Проблемът е, че тя вече е наела друга бавачка, която е много заета, така че е невъзможно да го отменим, нали? Разбираш ме? Добре дошли на второто издание на представленията от годишното ателие на Хулигански театър. Аз съм вашия домакин, актьор, режисьор и хореограф Магнус Крун. Благодаря. Ще видите 46 от най-смелите, най-съпричастните същества в нашия красив град. Те ще ви представят сцени от техните любими книги, пиеси и филми. Моля ви, пазете си местата, защото няма да има прекъсвания. Благодаря ви и нека магията започне. Стела! Стела! Да бъдеш... Или не? Това е въпросът. Дали е по-достойно да понасяш стрелите на свирепата съдба? Сочен бифтек с домати. Тази зеленчукова вечер покуси критиците. Ето го. Видях го. Отделих се от групата и пикирах към него. Той ме видя, когато го бях прихванал. Нямаше никаква опасност. Така ли си го спомняш? Маверик? Това да не е Топ Гън. Ами, така мисля. Правилата са задължителни за всички, Маверик. Те са за твоя безопасност. Ще ги спазваш. Ясно ли е? Маверик! Те вярно. Предполагам, че ние... Аз съм се превъзбудил. Предполагам, че е така. Свободно! Свободно! Усмихни се и излъжи. Ей! Радвам се, че успя. Да... Успях. Тук съм. Изгледах всичко. Дори и твоята роля. От Топ Гън ли беше? Много ясно. Готино. Беше невероятен.
Харесах постмодерната ти интерпретация на темата, особено признанието в неоригиналността й. Благодаря ти. Много ти благодаря. Казах ли ви, момчета? Казах, че хората ще ме разберат. Елате да празнуваме! Къщичка на дървото. Душ на открито. Хладилник. Хладилник ли? Навсякъде. На витрината на кафенето, където работя. Не си длъжна, ако не искаш. Най-странното място? Мисля, че на дъска за сърф в океана. Тревата си я бива. Истинска романтика. Боже мой, толкова много си мислех за теб. Здравей, Алис. Изпитвам огризения за начина, по който скъсах с теб. Разбрах, че имам проблем с секса, защото го използвах, за да постигна каквото исках. И май точно така постъпих и с теб. Но сега съм в програма и много бих искала да се видим, за да ти се извиня. Да се реваншираш. Да, точно така. Наистина, съжалявам. Аз трябва да вървя. Не искам сестра ми да ме чака. Какво? Какво? Толкова ми е гореща. Така ли? И? Беше цяла вечност. Разбрах. Помислих, че сте отишли в хотел. О, я стига. Скъпа, какво ти има на косата? Какво? Добре де. Беше конфузно и мъчително. Мъчително ли каза? Той е момче и беше скучно. Не си му дала възможност? Поне целуна ли меките му устни? Не стигнахме до там. Бяхме на театралното представление на приятеля му, а после на автор парти. Представление ли? А сега ми трябва душ. Добре. Господи, Дав. Какво? Благодаря, че гледа децата. Няма за какво. Съжалявам, че не ти пуснаха. Мутни.
Скучен ли? Опитвах се да се отърва от нея. Беше скучно, нали? Чакай. Без толкова език. Това е специфично. О, Боже! Това е гадно. Боже мой! Франк! Защо си буден? Арам, пишкаше ли върху теб? Не, Франк! Никога не бих го направил. Добре. Тук ли ще преспиш? Не, Не ли? Добре. Да не си забравиш панталоните. Това означава ли, че ще си имаме бебе? Не. Не разбирам, нали каза, че спермата правила деца? Наистина ги прави. Нека не говорим за това. Става ли? Харесвам майка ви. Мисля, че и тя ме харесва. Само това има значение. Освен това работиш за нея. Чий ред е сега? Мой. Добре. Давай, Франки. Покажи какво можеш. Как е възможно това? Значи, харесваш мама. Сега гаджета ли сте? Не знам. Ти нищо не знаеш. Тя ти е нещо като гадже, нали? Татко ли ще ни станеш? А кой ще ни е бавачка? Как да ти викаме? Боже, не сме във Върховния съд. Просто правих секс с майка ви. И под секс имах предвид, че й направих масаж. Със сперма. Притворна малка лъжкиня. В коридора ли се криеше? Боже, там е бил. Колко мръснишки. не е мръснишки. Добре да е малко. Браво, поне го изживя. Сега си готова за истински мъж. Какво имаш предвид? Сега ти трябва истински мъж, не играчка. Детегледачът беше точно това. Доставя ти удоволствие, нали? Не мисля, че беше играчка. И ще излизаш с бавачката? По-достойно ли ще е, ако беше само за една нощ? Не, само по-практично. Да. Чакай малко. Да нямаш чувства към хлапето? Имам чувства към всички. Така е устроен светът. Боже, зае оправдателна поза. Защо трябва да си толкова цинична? Аз не те съдя за това, че не възприемаш рециклирането. Не става въпрос за оценка, а за приятелката ми и кое е реалистично за нея. И за това, че не искам да си наранена. Честит рожден ден! Благодаря. На една ли си, на две ли си, на три ли си, на четири ли си? Разбрахме. Искаш ли нещо? Престани. Добре. Арам каза ли ви за операцията ми? Хари, Не. Ще ми сложат нов задник. тук има деца. Супер! От мъртвец ли? Мисля, че ще го изработят от нещо. Дано да е еластично. Страхотно! Извинете ме. Това е толкова странно. Баща ми ви е казал за операцията си. Не знаех, че правят такива неща. Толкова си красива. Не. В къщата на родителите ти сме. Знам. Къде сте? Леко е зачервено, но не е нещо сериозно. Време за тортата.
Арам, този подарък е само от мен. Желирани мечета и лосьон за ръце. Благодаря, татко. Заповядай. Моля, отвори този на майката. Не, нека отвори твоя. Ти си му майка. А ти работодател, настоявам. Ще ти хареса. Не е фалшиво, ако, нали? Не. Та е за Коледа. Сега пък Коледа. Какво имаме тук? Човешки тотем. Следващият път ти си отгоре. Не мисля. Страхотен е. Благодаря много. Идеален е. Благодаря, мамо. Само от мене. Много мило. Каква е тази пеперуда? Баба ми го е дала на баща ми. Сега мисля, че е твой ред. Надписът важи и до сега. Майчината любов никога не може да бъде заменена. Никога. Благодаря, мамо. Антика. Страхотно. Прекрасен е. Май ще повърна. Какви са шансовете? 60 към 40. 60 към 40. За кое? Сега са 70 към 30. Поне с процентите се справяш. Изпей ми песничка. А, не, вече трябва да заспиваш. Изпей ми песен или ще повърна. Щом така поставяш въпроса, да видим какво имаме в репертуара. Baby, we can't solve any problems. Why we losing all these tears? You go again when the needed man appears. Always the same thing. Don't you know you got everything going on and on and on? Every time you go away, you take a piece of me. Предотвратихме повръщането. Остани тази нощ. Два месеца по-късно. Сигурни ли сме, че е истински? Някой виждал ли го е? Няма време за нас. Още в гимназията има домашни. Да не е в бейсболния отбор. Просто малко закъснява. Определено е виновен за промяната в теб, защото не спираш да се усмихваш. Тя сияе. Той явно прави нещо като хората. Съжалявам, че закъснях. Трябваше да дам указания на бавачката. Здравейте. Здравей. Аз съм Арам. Съжалявам. Това е Арам. Искаш ли безалкохолно? Скот. Ще си налея вино. Арам, чувала съм много за теб. Хубави неща, надявам се. Че си невероятен с децата, готвиш страхотно и си роден през 1983. Боже, тогава бях бременна. Нека просто си кажем всичко, за да се насладим на вечерята.
Да, роден съм в началото на 80-те. Тя ми каза и че си много красив, което явно е вярно. Страхотно е, че сте заедно. В света на поета сърцето си иска своето. Боже, какъв си гей. Готови ли сте? Почти. Скот, нали? Може ли да ми заемеш очилата си? Шегувам се, на 25 съм. Не ми трябват очила. Posso avere un polpette sedanio? Не искаш ли да обиколиш света? Да пошторееш, да се развихриш, да правиш нещата, които искат връстниците ти. Да пошторея? Да, давай. Разбираш ме, нали? Да живееш. Честно казано, не съм се чувствал по-жив. Защо трябва да си такъв романтик? А децата? Не искаш ли собствени? Не си на 50. Но пък съм на 40. Какво пък значи това? Бръчки? Нямаш бръчки по лицето, нали? Но пък имаш очи, които много харесвам. Обичам те. И когато ми правиш комплименти, и това го обичам. Чухте още първия път. Нямам представа за какво говориш. Така ли? Каза, че ме обичаш? Не съм. Сигурен съм, че го каза. И аз те обичам. Така ли? Съжалявам, но да. Нека просто го караме бавничко. Бавно. Бавно. Теръл Оуенс, мъжът с по-голям багаж от пътник в първа класа на Титаник. Дръзко, но смешно. T.O. Вонливкото на Националната лига. Където и да отиде, все вони на противоречие. Харесва ми. Сексът ти се отразява плодотворно. Добре ли си? Скъпа, изглеждаш бледа. Не, просто леко се замаях. Добре, донеси ми го, моля те, веднага. Браво! Помага ми да мисля. Трябва да поговорим. Знаех си, че ще дойде този момент. Смяташ, че чета детски книги, знам, но винаги съм харесвал такива неща. Бременна съм. Но повечето пъти аз го вадя. Знам, че не си готов за това. На твое място и аз щях да се чувствам така. Но мислех, че искаше да го даваме бавно. Исках. Това е нещо важно. Много важно. Трябваше да внимавам повече. Знам, че звучи налудничево, но... Не те виня. Но сякаш съм искал да се случи. Какво? Ти сама го каза. Не искаш да се носиш по течението. Аз се носех с теб, но сега вече ще е истинско пътешествие. Боже, Не,
Не дей така, моля те. Това е нещо хубаво. Не за пътешествието, то е глупаво, но не е глупаво да си имаме бебе. Нямам предвид това, просто се вълнувам. Искам да ти бъда баща. Какво? Не, искам да бъда бащата, ако ти си майката. Това е важната част, ти да си майката. Леле, надявам се детето да е като теб. Надявам се да е като теб. Момиче с кафяви очи. Или момче с кафяви очи. Или с каквито и да е очи. Едни очи на бебешка глава. Не е само очи. Какво ще кажеш за Гийом? Ако е момче. Гийом Финкълстин? Ясно. Ами Айра? Готова. Докторът ще ви приеме. Чудесно. Добре, така. Така. Кръвната картина е добра. С други думи, здрава сте. Това винаги е добър признак за бъдеща бременност. Как така бъдеща? Това тук се нарича извънматочна бременност. Има различни причини. Не е задължително да е от възрастта. Случва се периодично. Образува се ембрион, който се загнездва в фалопиевите тръби вместо в матката. Това не означава, че не можете да имате деца в бъдеще. Санди! Това беше лудост. Какво си въобразявахме? Ти си толкова млад. Боже, живееш с родителите си и на практика работиш за мен, а аз щях да родя от теб. Какво става? Трябва ли да знаеш? Не може ли просто да разберем? Това е разочароващо, незряло. Защо да е разочароващо? Защото си на 25. Напиваш се от половин бира. Четеш Хари Потър в свободното си време. Много възрастни ги четат. И освен това, ти ме покани на среща, нали? Благодаря ти, че смяташ положението за възможно. Наистина ти благодаря. Ти си толкова добър човек. Наистина специален. Не се развеждаш, за да може ужасната ти бивша жена да вземе зелена карта. На къде биеш? Това имам предвид. Хора като теб не бива да са с хора като мен. Възрастна жена с 2 деца. Ти си зряла. Да. Стара, зряла жена. Моля те, не ме поучавай. Може и да живея с родителите си. И да се напивам от половин бира. И да... Да, признавам, че живеех по течението. Но не съм идиот. Знам какво изпитвам към теб. Само, че ти не знаеш какво изпитваш към мен. Иска ми се да имаше коража да го признаеш. Значиш много за мен и семейството ми. Но това просто няма смисъл. Какво бъдеще бихме могли да имаме? Знаеш ли какво ще ми липсва най-много? Ти. Приятелството ти.
Елате при нас, елате. Елате. Аз пътувам. От Ню Йорк съм. Аз съм от Истанбул. Президентът Обама изпълни първото подаване. Випуск 2012. Сейди Паджет. Тя получава и наградата за най-добър научен проект. В края на нашето 10-хилядно предаване искаме да ви благодарим, че ни допускате в домовете си. Благодарим и на хората зад кадър, заради които изглеждаме добре. Изглеждаме много добре. Аз съм Лора Райли. Аз съм Скот Рейнолдс. Следват новините. Санди, може ли за минута? Здравейте! Здравейте! Моля за внимание. Нашият виден ръководител Кен Гордън ще направи изявление. Въпреки, че промяната може да е болезнена, тя може и да носи добро. Необходима стъпка в развитието на една фирма. Семейство като нашето. От началото на света, та чак до наши дни, има определени неща, които винаги са на лице. Сега погледнете снимките. Някой вижда ли кое е общото? Лив? Навсякъде има хора. Точно така, отлично. Където и да отидете по света, ще видите малки групи хора. Също като вас, вие сте група. Класът ви, семейството ви. Аз се върнах от Мозамбик. Добре. Аз бях на филмовия фестивал в Нантъкет. Арам? Здрасти. Само ти получаваш подаръци от децата след края на всяка обиколка. Вероятно се радват, че обиколката е свършила. Радвам се да те видя. Ще отида да пина нещо. Искаш ли да дойдеш? Знаеш ли, аз всъщност... Имаш други планове? Да, така е. Невъзможен си. Вече съм го чувал. До утре. Лека вечер. За майка ви. Най-новата и несъмнено най-компетентна водеща в телевизията. Напълно заслужено. Благодаря. Браво, мамо. Благодаря. Знам, че собственото ти предаване е голяма крачка.
но ще ми липсваш. Ще бъда през едно студио, а и ще идвам като гост водещ. Ще бъдем само жени и не се е случвало до сега. Ще ти го припомня. Добре. Само да отида до дамската тоалетна и можем да хапваме. Да видим. Съжалявам. Извинете. Здравей. Здрасти. Леле. Как си? Първо ти. Добре съм, да. Децата са добре. Току-що ме повишиха. Ще бъда водеща. Гледах те по телевизията. Беше фантастична, но не бях изненадан. Изглеждаш много добре. На 30 съм. Съжалявам за... Не дей. Просто не оцелихме времето. Да. Пътувах по света. Не се развихрих, но ми се случиха удивителни неща. Тате, казах ти, че мога и сам. Знаех, че ще се справиш. Видях една приятелка, Санди, запознай се с сина ми Зик. Срещнах го в Бангладеш. Влюбихме се от пръв поглед. Отне ми няколко години, но вече съм му баща. Здравей. Здрасти, аз съм Зик Финкълстин. Така ли? Аз съм Санди. Приятно ми е. И на мен. Обзалагам се, че си страхотен баща. А майка му? Само двамата сме. Трудно е да намерим подходящ човек. Нали? Ами ти, имаш ли си приятел? Не си падам по срещи. Не се получи. Жалко. Искате ли да дойдете при нас? Децата ще се развълнуват. Те постоянно говорят за теб. Така се притесних. Помислих, че си паднал вътре. Мамо, помниш ли Санди? Как да я забрави, като всеки ден ми говориш за нея? Так му предложих на Арам да дойдете при нас, ако искате. Шегувате ли се? С удоволствие ще дойдем. Хари, ставай, местим се. Защо? Нищо не съм направил. Не съм казала, че си направил нещо. Сменяме масите. Деца, вижте на кого попаднах. Божичко, колко сте пораснали. Изглеждаш ми на 13. На толкова съм. Какво? Искам да се запознаете с сина ми. Зик. Искаш ли да играеш? Седни до него. Той ще ти покаже. Всички остаряхме, но си останахме същите. Здравей. Каква изненада? Помните ли ни? Идвахте у дома. Филмът е обработен в Андарта студио. Преводач Гергана Стойчева Нуша. Тон режисьор Станислав Донев. Ролите озвучиха артистите Яна Огнянова, Живка Донева, Цанко Тасев, Илиян Пенев. You can't see, we've got
my friend, my love, won't you take me away? Pick me up, tell me now, tell me everyone's gonna go out. And it's you that I will get used to, and it's me that you will get used to, can't you see? I will go round this world till I find my girl, and I know she won't ever be wrong. And I will get used to you, yes it's true. And I will get used to you, and I know it's me. So I ask you to see, and she tells me once, no she tells you twice. If you love someone, they're gonna pass it on. If you love someone, they're gonna pass it on. And it's you that you will get used to, and it's me that I will get used to. Have no fear, I'm gonna stand my ground till what's lost is found, and everybody's passing it down. I will get used to you, yes it's true. I will get used to you, come on, take my hand and you'll understand.